Добър вечер с вечерният метеорологичен бюлетин на Националния институт по метеорология и хидрология на последния ден от месец септември. Часът е 19 часа. Днешният екип беше Анастасия Кирилова, Иван Василев и аз, Христо Христов. Да погледнем сега и какви са максималните температури, които станаха през днешния ден. От 17 градуса във Враца и Разград до 23 градуса в Сандански. Поглеждайки сега и какво е времето в момента, вижда се, че над доста райони от страната е ясно. Разбира се, в района на Кърджали, Родопите, както и в северо-западна България има по-значителна облачност. Тази нощ над немалко райони ще бъде ясно, но също така главно в северо-западна България, по-късно и в района на Бургас, както и най-вероятно и в други места ще се появи облачност. Нека да видим и картата с прогнозата за днешния ден. Това, което предстои през утрешния ден, облачността ще бъде променлива, главно около след обяд в планинските райони на югозападна България ще превали, но количествата няма да бъдат значителни. Процесът започва вечерта, когато от запад-югозапад облачността ще започне бързо да се увеличава, вплътнява и още през нощта в западните райони валежите ще завали дъжд, който ще се усили, така че се очакват интензивни валежи още през нощта в западните райони от страната, които през следващия ден ще обхванат бързо цялата страна. Очакват се много сериозни количества валеж, но първо нека да погледнем картата с седмичната прогноза. Това, което се вижда, са четвъртък и петък. Заедно с значителните валежи в страната се очакват и доста понижение на температурите. Още в петък с това значително понижение, ако погледнем и прогнозата на Европейския център в полето на 500 хектопаскала, този зелен цвят е температурата на 1500 метра, което показва, че в страната влизат отрицателни температури. Това ще е причина в петък, т.е. още през нощта срещу петък и в петък първо на около 1200-1500 метра да вали сняг, като тази граница доста ще се понижи. Дори в района на София се очаква да има валежи. Най-значителни снеговалежи ще има в предбалкана и района на Стара планина, западните и централни части. Връщайки се отново към седмичната прогноза, към събота този циклон вече ще се изнесе на североизток и от запад ще настъпи гребен на Баричен гребен, което ще е причина времето да спрат валежите, на места ще се изясни и ще има едно повишение на температурите преди следващата обстановка, която се очаква началото на следващата седмица, но за нея ще следим когато премине тази. Ще обсъждаме по-подробно какви ще са валежите в тази обстановка, като за сега изгледите са, че и тя ще бъде с значителни валежи. Това беше вечерният метеорологичен бюлетин. Приятна вечер от мен.